И здравейте, хора! Аз съм само Дренков. И сега ще снимам на Clash Royale. Често, поне нашия ден е в неделя. Ще го показвам. Как го отварям, ще сменя Супан Legendary, 5 арена съм. Супан Graveyard, Wizard, Hunt и Inferno Dragon. Бързо се стана 6-та арена. Ще забавя да стана 4-та арена. Ще пусна една битка. Ето с тук. От 9 направих. Гледайте. Аз винаги тук правя грешка. Поне защото той ще се пусне милион хорда. Или милион хорда или Бейби Драгона ще ме победи. Тук с Елизабет. Хубаво беше добре, че почна да бие по джемца. И успях да му набия демидж и също така да му взема кулата. След това успях принца с скелето на армия. То си имал и мирор. Да, първо с това да стане някой пълно не стане. Така, тук после пуснах. Беше му грешка да пуснах принц, защото трябва да пусна принц. Защото знае, че аз имам милион хора. Или аз не го показах. Мисля, че не го показах. Тук беше добре да пусна балона. Тук беше моя грешка. Оставях го. Оставих му балона да дойде до колата ми. И оставих колата на 153. Правя едно комбо с москитара. И добре направих, също много добре, че гледайте сега колко яко стана тук. Бомбата не успя да фане почти никой и аз тук го победих. Беше му късно и го бих 3-0. Така. Сега да направим една битка на живо. Напуснем барберианите. Има фаербал. Няма да пускам това. Ще го... Какво направи? Кара. Той е малко тъпичък. Защото нищо не се пусна. Мале! Балона. Плис, не пускай нищо, плис, не пускай нищо, плис. Майка ти. Дали един път? Не. Да пуснем принца в атака. Да няма скелета на армия. Ай! Стига бе! Стига бе! Стига бе! Има чувството, че това ще ме би. Почти съм сигурен, че ще ме би. Сега ще пуснем, естествено. Фаербол. Между другото, трябва да сменя фаербол отзад. Той ще е добра идея. Според мен. Браво. Браво, да, така принца. Да.
3 скелета убиват принца. И остава 2. Така, той има ячерки. Ама ще поема риск. Има и... Стига, бе! Стига, бе, нереален! То си има всичко, бе! Айде, убийца! Не. О, вземах му я! Вземах му я! Но то като цяло няма файда, защото вземах чоколата. Да. Пък и това е 7 лева, това направо... Аз съм 5. Има някакви такива, които идват и се правят големи. Между ще се почти да ставам 6 лева. Така. Да сменим с зап. И да направим още една битка. Добре, горе е равностоен противник. Така, има ли? Да, ги. Да пуснем заря. Той преспокойно се убил принцесата. Колко пъти сме го страна, ползва ракетите само за един взорт. Да, ме той е добре. Колко малко демидж взема. Дай. И той има ли, бе? Бързо. Не. Отбиха ме. Защо все на мене? Гледай, той ми взе двете кули. Дори една не му взеш. Две кули ми взема, две. Дори. Давай, взмахме една. Но от тук нататък нищо няма да мога да направя. Късно той. Победа! Вой, какъв нуп е този. Така. Това ще да бъде за клипа. Ако не сте се абонирани още, абонирайте се. Ако искате да дадете, ако сте харесали видеото, харесайте го. Ето съм от Дрянко. И